Здравейте от мен! Днес ще се пробвам да направя едно клипче от така наречените Processing Videos или как се прави една скрапбук страничка, самия процес на изграждане на една скрапбук страничка от началото до край. Както писах и в блога, това е една моя нова инициатива. Стискайте ми палци да се получи, защото аз обикновено много трудно и много... много време ми отнема да измисля цялостния дизайн, да си подредя елементите. Изобщо този процес на изграждане при мен е много дълъг. И затова сега ще видим как ще се получи на клипче, дали ще стане. Сложила съм си като лично за мен предизвикателство да започна да изграждам скрапбук страничките си по-бързо, да не се замислям толкова, а просто да действам на инстинкт. Да видим как ще стане. Първо, разбира се, съм си подбрала снимката. Това е една много любима снимка, която ми направи Рали преди 5 години, 4 години, бе много време беше. Трябва да проверя, когато записвам журнала, кога точно беше, но това всъщност беше на едно благотворително събитие, на което ние направихме украсата. И ето ме мен тук, разпухвам пуховете, които всъщност представляваха украсата на това събитие. И страшно много си я харесвам тази снимка. Тя, както виждате, е изключително цветна, изключително ярка и за това подбрах и съответно такива харти, които да отговарят. Хартите, които ще използвам, са на Бобъни, като това са най-вече преричик и има още една, всъщност ето тази, която е от Happy Tales. Тъй като това синьо и това синьо са абсолютно еднакви и реших, че много добре ще се върже с цялостният ми дизайн. Така. Освен това съм си подбрала и още няколко хартии. Ето тук имаме една хартия с катапарц, като аз вече изрязах ето този елемент от тук. Реших, че този банър е изключително свеж и пролетен и много добре ще се връзва с ето този ъгъл ето тук. Ще видим как ще се получи в крайна сметка, дали ще е така или няма да е така. Но много ми харесва, защото и на снимката има такива висящи елементи и реших, че в страничката също трябва да има някакъв висящ елемент. Освен това съм си харесала още тази хартия с катапарц, като не съм сигурна какво и дали ще отрежа от нея, но просто съм си ги извадила, за да имам всичко под ръка и съответно да работя. И последната хартия, която си харесах и всъщност все още не съм извадила, е ето тази, която е с тези прекрасни дъски. Отново, все още не съм сигурна кое и как точно ще влезе в скрапбук страничката, така че ще видим как ще се получи в крайна сметка. Стискайте палци да стане. Защото се надявам това да се превърне в една, както ви казах, серия от клипчета. И да, ще е добре, ако този процес не ми отнема 10 часа. Приятно гледане! Първо ще си нарежа и ще си приготвя всички елементи, които ще използвам, започвайки с основата.
Преизрязах всички елементи. Аз също така реших, че трябва да вкарам малко допълнителен акцент с тези рамки, които направих на снимката и на дизайнерската хартия. Избрах да ги направя в сиво, защото това е един цвят, който не се бие с останалите ми цветове. Както виждате, тук е един доста шарен, доста цветен дизайн. И ако бях сложила зелено или синьо, щеше да стане твърде много, а това сиво много добре се връзва с тези тук елементи, които са. Преди да залепя тази дизайнерската хартия за рамката, ще отцветя ръбовете, защото не ми харесва, когато се виждат бели ръбове. За това ще ги отцветя с малко дистрес. Така, ето как изглежда моята скрапбук страничка до тук. Като, както видяхте, аз смених някои от елементите на банера, главно защото цветовете не ми се връзваха. Тук преобладава доста розовото, което пък тук никъде го няма. И затова гледах да го изключа максимално, а да включа жълтото и синьото, които са пък цветовете, които гоня като цветова комбинация. Така. Следващото нещо, което ще направя, е вече да започна да лепя отделните пластове. Като първото, което трябва да направим, е да залепим основния пласт за носача. Аз винаги правя това. Разбира се, това не е задължително. Ако ще слагате страничката в албум, може и да не го правите, но аз смятам, че така ми дава малко повече стабилност. Сега, понеже искам да си отрежа малко от това зелено, обаче, ще направя една дупка, която само вие ще знаете, че е там, за да си извадя маничко от този зелен цвят. Като само да видя колко ми беше дизайна. 19-ка. Е време да сложа моята основна страничка на това, което ще, това, което аз наричам носач. Това е малко бирен картон, който всъщност държи страничката да седи по-хубава и по-изправена. И аз лично смятам, че така изглежда доста по-добре и по-завършена цялото ние скрапбук.
Ще залепя това парченце, което всъщност изрязах от центъра тук, отзад банера, защото той е доста натоварен от към цветове и доста шарен. И трябва да бъде на по-изчистен едноцветен фон, докато тук този елемент ми пречи, ми създава усещане за много шарен и натоварен фон, което не ми хареса. Затова просто ще си залепя от същата дизайнерска хартия. Когато сложа банера отгоре, всъщност няма да си личи. Завърша банера, тъй като в него има все още твърде много розово, което не ми харесва. Всъщност ще сложа допълнително цветенца, което от една страна ще промени цветовете, ще скрие тези розови и ще ги направи по към зелено-жълто-синята тематика на моята страничка. Освен това, ще придаде и един допълнителен обем на този банер, което ще ми направи още по-интересен. Банер ми харесва. Съвсем накрая, когато завърша цялата страничка, ще добавя, може би, лъскави акценти или напукани акценти на бурканите, за да изпъкнат още повече, да изглежда като истинско стъкло. Но това ще го направя накрая, защото ако сложа сега тези ефекти, ще стане голямо-голямо мазало. Така, време е да почна да работя и по централния си елемент, който всъщност е снимката, като ние ще сложа на малко донапреднови градачета, за да изпъкне още.